В емисията ще видите. За пета поредна година стартира кампанията «Кой е срещу мен в мрежата?». Нова площадка за децата с увреждания в Бургас. Всяка шеста бучка сирене е с палмово масло. Добър вечер, госпожи и господа! Вие сте с новините на канал 0. За пета поредна година в Бургас стартира кампанията «Кой е срещу мен в мрежата?». Тя се организира от Община Бургас и телевизия канал 0. Целта на кампанията е да бъдат запознати подрастващите с опасностите в интернет. Днес инспектори на ГДБОП от сектор противоправно съдържание влязоха в класните стаи на петокласниците и шестокласниците от бургаските училища Княз Борис I и Васил Априлов. Те запознаха учениците с основните опасности, които крият интернет и социалните мрежи. Най-често срещаните престъпления са свързани именно с това, че повече деца са наивни и са много любопитни, което е нормално за тяхната възраст. Те доста често влизат в контакт с хора, които са напълно непознати, анонимни и се представят за такива, каквито не са. Много често извършителите, педофилите, те са си такива, си създават профил на дете, на възраст, както на тези мълчугани тук, и влизат в контакт с тях. Техните списъци с приятели са пълни само с деца на тази възраст, 10, 12, 13 годишна възраст. И контакта, който осъществявате, е първоначално изцяло приятелски, добронамерен, като искат да изградят ни доверителни отношения помежду си. След като ги изградят, постепенно започват да насочват разговора към желаната от тях посока. Изпрати ми снимка, какво правиш, искаш ли да направим една игра, отправям ти предизвикателство и така нататък, и така нататък. Като тези предизвикателства обикновено са свързани с това да склонят децата да изпратят свои голи снимки. И за съжаление те се подългват, защото вече се чувстват приятели с въпросния човек, който те дори не познават. По време на презентациите с полезни съвети към децата се обърна и IT специалистът Милена Георгиева. Да внимават изключително много, да не споделят лична информация, включително адрес, име, имейл, телефон. Не би следвало да разговарят с непознати. Самите ученици също активно участваха в дискусиите. И трябва да внимаваме, когато си пишем с непознати. Не трябва да си пишем с непознати. По-голямата част от сегашните ученици прекарват времето си в интернет. Не трябва да се доверяват на хора, които, примерно в игри, влизаш, играем. И не трябва да се доверяваме на хора, които не искат личните данни, примерно. И трябва много да внимаваме, като си пишем с разни хора, като играем разни игри в интернет, защото има много измамници, които не мислят за последиците, искат просто да измамят някой. Или дете, или голям човек. Да внимаваме за опасности като хакери и много тъй подобни. Не трябва да се даваме лични, трябва да даваме личните, като парола, имейл. И трябва да не използваме приложения, които има вируси. Също така не трябва да влизаме в дълбоката мрежа и тъмните части на интернет, понеже там сме много по-застрашени и от хакерски атаки, и от това много лесно да се намери лична информация и адреса ни и да пострада. Ръководствата на двете учебни заведения, в които се проведаха първите беседи от кампанията «Кой е срещу мен в мрежата», споделиха, че подобни лекции са изключително полезни и важни. Моето висше образование – информатика, информационни технологии. В това говорим във всеки един час по информационни технологии, защото действително опасностите в нашето съвременно общество, което е изцяло дигитализирано, са много големи. Нашите деца още от малки трябва да ги възпитаваме на това, че в интернет дебнат много опасности. Изключително полезни са такива срещи на учениците и запознаването им с безопасното сърфиране в интернет и не само. Изобщо употребата на дигитални устройства. Как да могат те наистина да се предпазват? И приветствам идеята на Община Бургас заедно с канал 0 и структурите на Министерството на вътрешните работи в част с ГДБОП за инициативата, която са предприели. Моята молба и като родител, и като учител, и като директор на училище, тези инициативи да са все повече, все повече, все повече.
Кампанията «Кой е срещу мен в мрежата» ще продължи и утре с лекции за безопасен интернет в основно училище Александър Георгиев Коджакафалията. След това ученици и от трите учебни заведения ще премерят сили в спортно състезание, като по този начин ще покажат как могат да се забавляват и без дигитални устройства. Децата с специални потребности, които посещават бившето помощно училище Отец Паисий в Бургас, ще имат възможност за специализирани игри и физическа активност на открито. Това ще стане факт в рамките на проекта «Подарете ни детство, за да почувстваме света», който ще бъде осъществен на няколко етапа с съдействието на Ротарианската общност в Бургас и Община Бургас. Проектът се реализира с помощта на дарени от граждани и с клубни средства. Училището е преустроено като център за специфична образователна подкрепа. В него се обучават ежедневно около 60 деца от 1 до 12 клас. Само деца, които комисията, която ги наблюдава и насочва за обучение при нас, и самите родители са преценили, че не могат да се справят в масовото училище. Всички деца са или по-голяма част от тях са с множество увреждания. Сега, благодарение на проекта «Подарете ни детство, за да почувстваме света», децата, които посещават центъра, ще имат възможност за специализирани игри на открито. В рамките на първи етап са поставени три люлки, три велоергометъра, тунел, светеща пейка на пружини и монтаж на ударопоглъщаща настилка. Целта е да бъдат създадени условия за педагози, социални работници, родители и доброволци да помагат на тези деца, за да се справят с околната среда чрез игротерапия. Площадка, която е дарение от Ротарианската общност на град Бургас, е нещо, за което само си мечтаехме. Сега тя е факт. Съвсем скоро ще приключи нейното изграждане. Определено това е нещо, което липсваше на децата. Как ще им се повлияе? По моя преценка смятам, че те ще бъдат очаровани. Това ще е място, където съвсем спокойно ще играят, където ще използват уреди, които са пригодени за тях, и най-вече ще е безопасно за тях заради меката настилка. Новите уреди в двора ще допълнят възможностите за по-добри условия за децата със специални потребности. Играта има преимущества пред традиционното обучение, защото е носител на удоволствие. Така се подпомага общуването и се подобрява концентрацията. Повече за проекта «Подарете ни детство, за да почувстваме света» гледайте в предаването на Фокус веднага след емисията новини. До 6 декември бургазлии могат да подкрепят обектите от града, които се състезават за годишните награди в туризма. Бургас се представя в три категории, като гласуването е изцяло онлайн. Инициативата се провежда ежегодно с цел популяризиране на туристическите дестинации в страната. Тази година Бургас участва в годишните награди в три категории – туристическа атракция или обект и устойчивост на инвестицията, където се представяме с остров Света Анастасия, Акве Калиде и Авиомузея. Следващата категория е туристическо събитие, в която се състезават фестивала на пясъчните скулптури и китарния фестивал Бургас Джем, а в изборът на българите участват природозащитен център Пода и храм Свети Свети Кирил и Методий. През сайта на Голто Бургас отивате на новини и оттам ви излиза тази новинка, гласуване за бургаските предложения. И от тук за всяка една категория отдолу си клика и съответно излизат, значи в тази категория до момента на първо място е Хелена Резорт, остров Света Анастасия има 9,01%, Акве Калиде е с 4,81%. Тъй като в конкурса участват обекти от цялата страна и конкуренцията е голяма, за да попаднат бургаските обекти сред наградените, е необходима активност в гласуването. За сега се движиме горе-долу на второ, трето място, някои от тях на четвърто. Единственото, което могат да направят тези, които все още не са го направили, да влязат в страницата на Голто Бургас, в страницата на Министерството и в на сайта на turismawards.bg, където в различните категории могат да изберат съответно за кой от нашите обекти да кандидатстват. До никулден е срокът, в който можем да подкрепим обектите, с които Бургас участва в туристическата надпревара. Важно е да се знае, че от едно устройство може да се гласува само поведнъж, тъй като вотът е ограничен на база IP адреси.
Всички подадени повторно гласове от един и същ IP адрес ще бъдат регистрирани като недействителни. Камили са се разхождали между стените на крепостта Русокастро през средновековието. Това става ясно от доклада за животинските кости, открити при разкопките, направени от бургаския зоолог доктор Георги Рибаров. Освен костите от тур или диво говедо, които бяха открити през 2017-та, през това лято са намерени останки от европейски зубър, известен още като европейски бизон. Той достига тегло до над 1 тон и дължина над 3 метра. Достига някои мъжките индивиди над тон някога достигат, нали? Въпреки че средно са 600-700 кг мъжките, женските също биха могли, но са много по-дребни. И като рога по-дребни, т.е. израстъците им, роговите и като маса. Другото, което е интересно, че много трудно се ловуват, тъй като те имат развито добре развито зрение, обоняние и са много предпазливи. Движат се по няколко, да речем, в стадо. И като се преследват, то обикновено с коне трябва да ги преследват, а те са имали ловни кучета и коне. Прости време, то доста така интересни факти имаме. Сред останките край разкопките са намерени и такива от камила, вероятно едногърба. Според доктор Рибаров, откритата камилска кост в Русокастро показва значението на средновековния град като търговско средище, понеже през средните векове камилите са се използвали единствено за керван на търговия и по-рядко при пътуващите циркове. Има камила, примерно, установена в Русокастро, което не е уникално, но е доста интересно. Тоест, този средновековен град, бих казал, защото той е крепост, но наоколо има селища и играе ролята, според мен, нали, по археозоологични данни имам предвид само. Историците ще си кажат думата, но това е за мен, освен военен и административен център, във всички случаи е селище с развита търговия, с контакти, имало е вероятно внос на не толкова внос, колкото търговия с продукти от морето, категорично, макар че населението и обитателите по-точно сигурно са ловували и риболовствали в Черно море. До сега от периода на средните векове от България са известни подобни останки единствено от крепостта Туида при днешния град Сливен. От римския и късно античния период са откривани кости от камили само в Кабиле при днешен Ямбол. От дивите бозайници са открити благороден елен, див заек, дива коза, а от дивите птици – скален гълъб, ярибица и други. Като една трета от откритите кости са на диви животни. Разкопките на крепостта Русокастро се изпълнява от Регионален исторически музей Бургас и са финансирани от Община Камено и Министерството на културата на Република България. Най-красивите екзотични риби от цял свят са част от атрактивната жива експозиция за рибяващо. Тя е разположена в културен център Морско казино и включва над 60 вида риби от цял свят. Посетителите ще могат да видят наживо едни от най-опасните морски обитатели, сред които електрическа змиорка, риба-слон, пирани, както и мини-акули. Уникалната експозиция е от 60 вида риби от цял свят. В 29 аквариума са разположени най-редките видове – риби от Африка, като въже, риба, слон и определените за най-опасните риби в света – това е рибата тетрадон. От Северна Америка и от Южна Америка. От Северна Америка сме представили мисисипския зарган, който е от щатите и в момента е около 40-50 см големина. Другите ни три риби са два сома от Амазонка, това е чевенопашатия сом и платистомата и пакото. Като пакото, за него е интересното е, че неговите зъби са изключително идентични с зъбите на човека и захапката му е доста болезнена. Освен екзотични редки риби, които са събрани от всички точки по света,
Най-голямо внимание грабва електрическата змиорка, която произвежда голямо количество електричество, благодарение на 6000 специализирани клетки, които съхраняват енергия подобно на малки батерии. При нужда тези клетки се активират и могат да бъдат проводник на най-малко 600 волта електричество. Електрическата змиорка, която пристигна при нас около 5-6 см преди 2 години, в момента е около 45 см. Интересното за нея е, че тя произвежда изключително силен ток, като има 6000 клетки в тялото си, които генерират електричество. И в момента тя може да произведе ток 3 пъти по-силен от един стандартен контакт. Черноморските видове, представени в експозицията, са еврейско попче и други. За да бъде по-забавно наблюдението на рибите от най-малките, е разработена и VR реалност игра, с която децата могат да ловят риба от лодка. Община Бургас е обявила обществена поръчка за доставката на хранителни стоки за нуждите на детски ясли и кухни за периода 2019-2021 година. Поръчката е разделена в две обособени позиции. Първата касае доставката на замързени зеленчуци, а втората на пресни плодове и зеленчуци. Продуктите следва да отговарят на всички нормативни изисквания за здравословното хранене на деца от 0 до 3 годишна възраст. Доставките трябва да се правят до всеки един от обектите. Община Бургас предвижда доставка на замразени зеленчуци, сред които чушки, спанак, зелен грах, боб, броколи и карфиол. Прогнозната стойност е 27 000 лева без ДДС, като в обществената поръчка се посочва, че това е максималната възможна. Доставката на пресни плодове и зеленчуци е в размер на 29 000 лева. Сред тях са зелен лук, чесън, картофи, тиквичка, зеле, домати, краставици, пипер, моркови, както и много сезонни плодове. Общата прогнозна стойност на цялата поръчка достига около 56 000 лева. Крайният срок, в който участниците могат да подават оферти, е до 16 декември тази година. Във връзка с извършване на ремонтни дейности по ВИК мрежата спират за 2 седмици автомобилното движение по улица Гурков, участъка от улица Трайко Китанчев до улица Цар Симеон I. Забраната влиза в сила от днес и ще продължи до 19 часа на 26 ноември вторник. Движението на моторни превозни средства ще се извършва съгласно създадената временна организация. Повече практика и по-малко часове теория за бъдещите кандидат-шофьори. Новите промени бяха разписани от Образователното министерство. Задължителните часове по кормуване за кандидат-шофьорите ще се увеличат от 31 на 42 часа. За сметка на това, времето за теория се намалява с 14 часа. С промените, всеки кандидат за книжка ще кара най-малко 10 часа по улици и булеварди с натоварен трафик. Поне 2 часа ще се кормува в мъгла и през нощта. От бранша пресмятат, че увеличението на часовете зад вулана ще се отрази на цената на курса, като очакванията са той да стане около 1000 лева. По-строги правила за електрическите тротинетки. Водачите ще трябва да имат навършени 14 години, за да имат право да карат по велосипедните алеи. Предложенията предвиждат още и тротинетките да се управляват задължително с каска и да развива скорост не по-висока от 25 км в час. Според новите промени в Закона за движение по пътищата, с навършване на 16 години, ползващите модерните двуколесни ще могат да ги управляват по главни улици с максимално разрешена скорост до 50 км в час. Електрическите превозни средства няма да могат да се карат по бус лентите. Тротинетките задължително ще трябва да са оборудвани с механичен или електронен звънец и да нямат друг звуков сигнал. Също така на скутерите ще трябва да са монтирани устройства за излъчване на бяла или жълта добре различима светлина отпред и устройство за излъчване на червена светлина отзад. Водачите на тротинетки задължително трябва да използват в тъмните часове на денонощието или при намалена видимост светлоотразителни елементи върху видимата част на облеклото, позволяващи да бъде лесно забелязан. Придвижването с скутерите е разрешено по велоалеи, а при липса на такива, възможно най-близо до дясната граница на платното за движение. Всяка община може с наредба на Общинския съвет да определи по-ниски максимално допустими скорости за движение на територията на съответната община.
Почти всяка шеста бучка свирене у нас е с добавка на хидрогенирани растителни мазнини. Това сочат данни на Земеделското министерство. В България 30 фирми официално са декларирали използването в производството си на палмово масло. За цялата минала година у нас официално са произведени над 11 000 тона сирена с хидрогенирана палма. На пазара у нас продуктите с палмово масло се пласират основно в малките населени места, където покупателната способност на хората е изключително ниска. Най-често палмовата мазнина се влага и при производство на продукти с сухо мляко, което замества натуралното. Суровината е много по-евтина и за това се предпочита от производителите. Според млекопроизводителите, сирене под 6 лева за килограм със сигурност е с добавка, като същото важи и за кашкавал под 10 лева за килограм. Производителите са на мнение, че сиренето с палма е много по-търсено заради ниската си цена за сметка на качествените продукти. Най-често констатираните несъответствия при извършените от страна на Агенцията по безопасност на храните проверки са липса на задължителния надпис имитиращ продукт, както и ясно обозначаване на компонента или съставката, които са използвани като частични или пълни заместители на млечните съставки. Най-малко 50 ракети бяха изстреляни по Израел от палестински радикали от ивицата Газа. Палестинските групировки и израелските въоръжени сили разменят удари, след като при бомбардировка в Газа рано тази сутрин бяха убити командирът на военното крило на групировката Ислямски джихад Баха Абу Ал-Ата и съпругата му Асма. Ранени са и 4 от децата им. Израелските военни наредиха на населението до края на деня да си останат у дома и да избягват места, където се събират много хора, тъй като се очаква масираният ракетен обстрел от Газа да продължи. Заради осложнената обстановка в Израел, от външното министерство препоръчват на българските граждани временно да не пътуват до страната. Сънародниците ни на място трябва да имат предвид, че са изключително непрепоръчителни посещенията около западният бряг, източен Ерусалим, в близост до границата с ивицата Газа и Голанските възвишения. От външното министерство препоръчват още при пристигане в местата за настаняване в Израел всички туристи да се поинтересуват за наличието на бомбоубежища в района. Огромна част от източното крайбрежие на Австралия е изправена пред заплахата от най-мащабните горски пожари в историята на страната. На територията на целия щат Нов Южен Уелс е обявено извънредно положение. Това е най-населеният австралийски щат с над 8 милиона души. Повече от 70 огнища на горски пожари бушуват в югоизточната част на Австралия, а за днес метеоролозите прогнозират катастрофални условия заради високите температури и силните ветрове. Затворени са над 600 училища, а за района на Сидни за пръв път е обявено катастрофално ниво на опасност. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!